какво става, маняци? Аз съм Ицака, малко се И какво става, маняци? Аз съм Ицака и ние ще цъкаме отново Ark Mobile мултиплеер. Моля да ударам през... Майко, какви реалистични графики, Марка. Да, днес мисля да снимаме Анкилозавър, темек, смисъл, Анки, все едно Аки. Добре, сега просто да намерим някакво яко левелче Анкилозавърче. 25. Перфектно. Добре, сега. Трябва да се направим още стрелички, мисля, че... Аз имам 15 стрели, не знам дали едва ли ще ми стигнат хора. Трябва да пренасяйте само момчета. Мисля, че ще ми трябват поне 30 някаква... Добре, нямаме храна, ще се нафарим после. Или ще едем просто нормално месо или да разпалено там. Просто трябва да се нафарам сега на аркоберите. Не говоря много в епизодите, защото като цяло някакво да кажа. И да, не знам дали да го направя на капан или да просто да го трепя. Мисля да го трепя директно. 30 стрели би трябвало да ми стигнат. Смисъл, едва ли няма да ми стигнат. Смисъл, това е Анкилозавър. Ще има доста торпор, но мисля, че 30 стрели ще са достатъчни. Не мисля, че повече ще ми трябват 30 като цяло. И сега ще чудя дали да му направя някакъв капан или да не му направя, защото все пак Янки, ама пък не знаеш, нали? Дали има някакъв проблем с мозъка, така че ще видя дали ще му направя. Да, сега ще съберем наркоберта и ще се върна като направим 30 стрели. Ай, чао! И така, хора, направих стрелите. Телефона ми гори. Да, сега ще отидем да намерим това Анки. И аз викам да опушваме, а? Това ли беше? Какво Анки? Ти ли беше? Къде е Анкито ми? Where is my Ankylosaurus? Та принципно е Анкил, не Анки. Но аз просто така викам. Бягай, бе, брат. Окей, просто ще имаме това трети. Няма значение кой е кацал, просто трябва да ти върши работа, брат, защо лаги така? Най-рад, защото тя много създание смисъл. What the fuck? Къде е сета? Добре. Това ще е. Лео 3, ама... Няма нищо. Искате ли да променя? Не. Окей, ето ни го лъка. Що ме левел 3, значи може и да не стигнат тия 30 стрелички. Той без чака да не стигнат, защото са 30, така че... Почваме то. Защо не стрелнах? Иска да кажа, почваме то. Тук. What? Така, в тиквата. Да пусти го. Я. Гъци. Панна ли, бе? Панна, лудия. Така, нямаме никакви наркотици, така че отидем да се направим. И трябва да се направим и седло, всъщност. Седлото на кой лева? Аз зачул ли съм? На кой лева е седлото? Не ми кажа, че на 46, защото че... Ето. Изучаване. И без това имам много метал за хабене, така че...
Да. Един-два наркотика ще му стигна, той е малък лева. Да, така ще оберем тия красталаци. И ще видим колко взема перхапка. И... Защо казах перхапка, вра? Защо съм толкова молна? И ще така... Опа, не така. Скибри туалет. Дай ме така жълти. Thanks. Искаш да тъпира ли, бе? Така. Опа. Значи... Крафт 2. И сега просто изчакваме. Охо, че да сложа кератинчето. Това е за Cementing Paste. Айди. Цап. Така, два наркотиката дадат по 40, така че ще сме окей. Имаме морков, имаме яко мейлберта и яко бровинка, така че няма да не е проблем, спокойно. Къде е? Това нещо, брат. Къде ме е? Кито. Не ме кай, че ти си бил 25 лева от. Добре, къде ме Анкилзара? Where the fuck did this nigga go? Това майче не трябваше да кажа на английски. Даже на български. Тук ли? Да, е тук. Here. Чувам. Колко му пада храна? Брат, защо? Защо лагиш, бе, от? Явим. 2900. Бързичко му пада. Може би ще чакам да се е някъде на 2800 и тогава да таковаме. Чай се вдигна това лево на терано домчето. Така ще имаме мета. Или да се направя. Или аз това какво иска? Аз дали мога да се го направя седло всъщност? На тебе колко лева стигна? 2? Един само стигна. Аре ще направя 1000 стаминка. Сега смити. Саделес. Анкило садле. Крафт. Хей, колко же искаш от... На ти малко файбър. Окей, Анкило 7. Ето. Каеме седло вече. И нека да отиваме да го тейваме. Всъщност е едно тука. На другата посока. Така. Направо да ме обери от. Колко вземаш на морко? Охо, 7%. Я на ме обери 3. Добре, ще се темне доста. Сравнително бързичко. Пачек тъпта, че е така с такова и не е много яко, брат. Нали знаеш? Така че са... Темай по-бързо. Ще се върна като на 90 някъде. Така, хора. Ето, на 93%. Това отне около половин час, брат, смисъл. Защо? Едно кило на 3 лева не отнема чак толкова много. Но, да, като цяло половин час темнах си и... ето тези две бронтота, там вземнах един рекс, още едно, не пускам се. Темнах си ето... Виж колко тъпа гледат. Тъпа гледат, Виж тъпата физиономия, брат. Ама трябваше ми за морковчета и... Защото, значи на морков взема по 10%, пак на това на мейлбери. Вижте, мейлберите съм сложил. Взима по там 96, така че нормално да му сложа повече мейлберите и моркови, отколкото нормални берита. Не съм използвал нито едно мейлбери за този паразавър. Използвах такива амберита и азулберита, защото принципно няма толкова голямо значение, ама принципно на заврите хербовоидите обичат най-много. И наркотици няма да трябва, брата. Също така ето ти малко други буринки, защото така искам. Така че, айде, чао.
че имам просто птеродонтона, той няма да ми трябва повече птеродонтона. Като цяло, не ми трябваше никога, просто аз го взех, защото да флексвам. Отчаян съм от себе си. Кой флекса с птеродонтон, бе, брат? Просто на мен ми е много трудно да се опитаме и за това като цяло. Може би флекс не за мен, като цяло не за вас, защото вие си те умни и се опитаме а на мен просто ми е трудно да се опитаме на синглплеер, защото не знам как да дигам левели по-лесно. И тра-та-та-тан! Темнато! Яш, брат, хилвай са. Така, сега. Слагаме му се млато. Да, повече е специално, какво да се прави. И имаме факинг анкилозавър, хора. Много яко. Сега време е да го тестваме като цяло. Да видим за какво става въпрос. И пуп. Била. Това е яко. Яко. 4 лева, нали, да не са такова меса. Само уейтън, като цяло му дикам. Само уейтън, защото... Каква че е анимацията, брат? Пак тъпата анимация. Много бавно бяга, трябва да му дигна и movement speed или... Да, movement speed, а не стамината. Така, паркираме го. Ето тук. Директно. Явим колко събра... Майко. Машина, вика. Да, хора. Ако ви харесва това видео, имаме... може да предложите име за тоя нещастник в коментарите, за тоя другия и за тоя, защото не съм красил още по някаква причина. Да, това беше от видеото. Надявам се да не ви е харесал. Ако е така, ударете един дизлайк на бутона и... Да, ай, скибери тойлет!